Здравейте, колеги! Тихо и спокойно е тук в Народното събрание, но както и ти сама каза, Милица, това е новината на деня. Падането на механизма за проверка и за контрол. Според министър-председателя Николай Денков, това е оценка на усилията на България да наложи върховенството на закона в страната и всъщност по този начин вече страната ни ще е преминала една бариера, която я доближава все повече до това да стане пълноправен член на Европейския съюз. Следващата стъпка, каза министър председателят, е Шенген и еврозоната. Друга важна тема обаче днес бяха всъщност и местните избори. Остават две седмици до официалния старт на кампанията, но прави впечатление, че все още почти никакви кандидати не знаем. На какво се дължи това и всъщност каква е причината политическите партии така да пазят в тайна своите кандидатури? Предлагам да видите в следващия материал. Дни преди официалния старт на кампанията за местните избори, голяма част от партиите все още не са обявили повечето си кандидати за кметски постове, както и листите с общински съветници. Кога ще се случи това, се оказа, че зависи от различни фактори. Те знам, че има сега слънчева буря и че голям облак от плазма лети срещу земята, но това по никакъв начин няма да разбута нашите подредби и нашите планове, които имаме. В момента правим финален преглед на всичко, което сме получили от страната и до средата на другата седмица ще бъдем готови. Други пък са готови с имената, но може би чакат по-подходящ момент. Следващи никой не чува. В рамките на полицията за преговори и не имало разпределение, тук е било се виждат кои са най-добрите кандидати. Кои са градовете, които са най-важни за вас да вземете местното място? Всички градове са важни в момента в България, защото наистина има битка за страната. ДПС също са на финалната права, но все още не са решили да я преминат. Щом сме готови, ще ви ги обявим веднага. А някакви срокове? На финалната права сме. Мисля, че другата седмица вече ще обявим всичко. Възраждане се оказват първенци в това отношение, тъй като са готови с имената от две седмици. Крайно време е да имаме работохолици за кмета. А пък това, че трябва да са честни и почтени, мисля, че няма смисъл да го коментирам. А социалистите ги дели само едно заседание на Националния съвет, за да са готови всички имена. Кандидатът за столицата обаче е ясен. Синдикалистът Ваня Григорова. Пълна степен сутри приключихме. Миналата седмица на заседание на Националния съвет одобрихме 138 кандидати. Утре всички останали. Според лидера на БСП, Корнелия Нинова, общинските съвети и страната ще са сходни с Народното събрание. Много партии и без ясно изразени мнозинства. Социалистите обаче разкриха, че в определени градове ще подкрепят общ кандидат с Продължаваме промяната Да България, въпреки заявката, че БСП ще вижда като основен свой враг коалиционния партньор в правителството – ГЕРБ. Току-що получих известие и на телефона си, че считано от 12.40 днес на обяд ретроградният Меркурий вече е свършил, така че следващата седмица очакваме повече информация относно кандидатите за местните избори. А иначе тук в парламента под повърхността тече и една друга среща. Представители на Венецианската комисия се срещат с министъра на правосъдието, депутати, както и представители на Висшия съдебен съвет, за да обсъдят промените в Конституцията, които народните представители тук смятат да направят. След тази среща очакваме да видим дали ще има изявление и ще ви ги съобщим. Георги Карамфилов следи работата на